Главният прокурор Иван Гешев и главният секретар на МВР Ивайло Иванов посетиха Мездра тази сутрин. Това съобщават от прокуратурата. Визитата бе във връзка с инцидента в петък, при който 8-годишно дете бе намерено мъртво на улица в града. Двамата се срещнаха с новият окръжен прокурор на Враца Владимир Сираков, с изпълняващият функциите районен прокурор Камен Каменов, наблюдаващия случая прокурор Цветомила Пашовска, директора на областна дирекция на МВР Враца, старши комисар Янко Янкулов, началника на районното управление в Мездра Красимир Митов и следовател Симона Конова. Гешев изрази увереност, че по случая ще бъде проведено бързо и всеобхватно разследване, което в максимално кратки срокове да разкрие истината. В момента задържан за инцидента е 38-годишен мъж, обвинен за причиняване на смърт по непредпазливост, вследствие държане на огнестрелно оръжие и боеприпаси.